Бях се запознала с момче от Западна Германия и си пишехме редовно писма. Малко след като настъпи 10 ноември, редих се на опашки пред немското посолство неколкократно, за да получа виза и така се видяхме с момчето, веднъж в България, веднъж в Германия, но се залюбихме. Нямахме търпение да дочакаме процедурния срок от 1 месец, след който мога да получа наново виза. Тогава решихме да се срещнем в Прага, на такава територия, на която не ми е необходима виза, нито за него, нито за мен. И седим си в парка и до нас се доближава човек в доста изпаднал вид. Чувам ви какво говорите. Той, нали, има кола? Има. Минете тая граница по някакъв начин с колата. И ние се послушахме и си казахме, в крайна сметка пък правим престъпление от любов. Кой знае какво, няма да е наказанието, като са ни толкова чисти помислите. И малко преди да приближим чешко-немската граница, в една горичка той паркира колата, аз се наместих вътре в ембрионална поза. Чух само немска реч, бите пасиран и се оказахме на немска територия. Да си беше детинска работа, малко или много, и си вярвахме, че ще стане. Ако не си вярвахме, нямаше да го направим. Тази история, полуподобна, се случва с моята прабаба, която израства в Беломорска Тракия, остава сираче, много малка, и грижите за нея поема Лелей. Много близка свързана с капитан Петко войвода. Веднъж той е дошъл на гости. Има направо впечатление сред многото, нали, хора, дошли да го поздравят, че е пристигнал при тях в Маронея. Едно момиченце стояло в ъгъла и не продумвало дума. И той попитал, това момиченце защо не говори? И лелята обяснила, тя е сираче, обаче в последно време си глътна езика, защото един турчин редовно минава покрай нашата къща и се пули от прозореца. Прави някакви гримаси страховити и тя после реве. И тогава капитан Петко вода е казал, покажете ми го този човек, искам да го видя, да му обясна някои работи. Се среща с турското заптие, строява го набързо и му казва, ако случайно чуе още веднъж оплакване от лелята, че детето има някакъв проблем с него, ще си има работа с капитан Петко войвода. Моята прабаба завършва начално образование, запознава се с моя прадядо, който по това време има мандра. Той я харесва много. Решава, че иска да я измъкне оттам, но трябва да мине през границата. Момичето няма право. И за да може да премине тя границата, той натоварва на кон, но преди това я постригва като момче, нахлупва и кълпак и облича в овчарски дрехи. И в крайна сметка така заблуждава граничарите и се отвежда тук у дома. Това е майката на моята баба. Която и къща да отидете на село, все някъде някой ще ви разкаже някоя интересна история. Не претендирам, че нашата е нещо повече от историите на другите. Всички хора са свързани за мен по някакъв начин и точно тази свързаност ги прави богати, близки един на друг. Ето, примерно 2 рода се събират. Това е родословното дърво на семейство Боговски. Това е дядо Иван Богата, който също е бил кмет на село Петково. Той се е омъжил за баба Стана, която или 6 или 7 деца, тук може да се види по-точно, нали, по родословното дърво. Доколкото знам, последното дете по най-спонтанен начин го е родила. Имало е гости, донесла им е кафе. Родила е в тази стаечка, след като е без гък, без никой да разбере. Повила се детето и след това се е върнала да отсервира кафето. И междувременно на вечерта дядото е разбрал, че пак е станал баща. Това са ми го разказвали. Дам том. Вечерай радо, вечерай радо, вечерай радо, май вънка излизай. Та си та питам, та си та питам, та си та питам. По време на селски празник в Петково, когато местните отбелязват, примерно, на някой светец празника, се прави курбан, събират се на мегдан, играят хоро и тогава прииждат и от турците, нали, които имат грижата да контролира всичко дали си е както трябва, да не гръмне някой пищов случайно. На този селски празник
едно от турските заптиета заглежда наша лична мома от Петково и решава да я отмъкне на кон. Прави го. Съответно, дядо ми, виждайки отстрани целият, нали, сценарий, привиква на помощ още двама свои приближени и тръгват да преследват конника, застигат го, спасяват момичето, обаче конника завършва с прирязано гърло. И това е реално греха, който моят прадядо изповядва пред свещеника на смъртния си удар, за което се чувства неправеден човек и моли за опрощение. Свещеника му казва пък насърчително, че какъв грях да си сторил, ти си сторил най-доброто, което можело да направиш за това момиче, няма да се притесняваш. Но така или иначе, моето лично мнение, нали, не съм живяла в тази епоха, но всяко отнемане на човешки живот малко или много влачи след себе си негативи за потомството. И в нашия род имаме също, няма да ги разказвам тези случки, но си отнасяме тези последствия. Винаги трябва да се поддържа някакъв баланс в живота и за този баланс се грижи висша сила. И когато нещо се вземе, то трябва да се възстанови. Аз на време се страхувах от две неща. Едното беше дали ще съм бездетна. Като вътрешен драматизъм съм си го представила и съм си казала, леле, аз ако се озова в такава ситуация, аз няма да го преживея. Да, обаче ми се случи. Значи някъде тук отгоре трябва да сме. Ето. Станислав е племенника ми. Елисавета. Весела и Стилян. Ето те тебе, Мартин. Имаме. Да. Ти да видиш. Мартин се появи в нашия свят благодарение на това, че когато подавахме документи и бяхме интервюирани, ние не поставихме абсолютно никакво условие или критерии. Казвам, това не е предмет от рафта на магазин, за да го оглеждам от всички страни. Каквото ми се прати, такова ще си поема, нали, в ръцете. И така се случи. Действително, все едно си го бях измечтала, Мартин. Втория страх, който изпитах е, когато детето ми почна да подраства, да не стане наркоман. Аз бях тогава и в фазата си на свръхконтролиращ човек. Опънах въжето, нали, здраво и то се скъса. Когато вече осъзнах, че двата ми страха в живота, основни, сами са довели до тези случки, малко или много съм ги повикала, провокирала, аз правях се страхувам. И му пожелавам да си върне така своя център, нали? Да си намери своята сила и да я претвори в хубави неща, да си избере сам пътя и да си го следва с по-широка крачка, отколкото в момента. Случи се това, за което ти си мислиш. Нали? Твоите мисълформи съзиждат света около тебе. И когато усетя в себе си, в съзнанието си някаква лоша мисъл, си казвам, късам я, както късам от тиксо, нали, лепящо отрязък, късам го и си представям, че го хвърлям в огън и там изгаря. До някъде чета, до някъде слушам и се интересувам от хора, които са по-запознати в по-духовен план. Нали? Любопитно ми е как е устроен техния живот. Виждам, че много хора направиха вече тези стъпки да се върнат на село. Гледайки техния път, техния положителен опит, аз също в тази посока започнах да мисля и с приятеля ми. Имаме идеята да се върнем тук и да работим в зрялата си възраст като преподаватели в училището. Той е художник с педагогическа специалност. Аз мога с езици да се занимавам. Иначе двамата пък правим група от една година. Сами се сформирахме за приключенски туризъм и диво бивакуване. Неофициален формат и в малък формат по-скоро бих казала, че желаем да си остане. Идеята е с палатка, с хамак, с най-малък набор посуда. Човек да се свърже с земята, с природата, да си набере от нея, да си сготви от нея
да свикне да разпознава така нрава на природата, кога е по-гневлив, кога е по-слънчев, приветлив и да се приспособява. Освен това се опитваме да приучваме хората, които идват при нас на събитие, да са доволни от малко. Мисъл, да се справят с минимум ресурси. Защото тогава човек е най-свободен, когато не робува на вещи. През цялата си живот повече съм била на страната на миротворството, че конфликт се разрешава с миротворство. Но пък имам нужда да бъда и леко закалена, за да бъда по-принципна и по-корава, когато компромисите са излишни. Благодарна съм на баба ми, че ме е научила да бъда мирна и кротка. Другото сама трябва да си го науча.